Глава 27. В една прекрасна сутрин в хубавата стая на Лора, където априлското слънце къпеше перваза на прозореца, а задачите и за седмицата бяха привършени и тя бе готова за сутрешната тренировка в гимнастическия салон, звънецът на вратата иззвъня стряскащо и пронизително. Е, за Бога, кой можеше да е толкова нетърпелив в 8 без 15? Тя отвори вратата. Пред нея стояха двама мъже, единият с камера, която тикна в лицето й. Бети Наулф. Извика той. Не. Ей, какво си мислите, че правите? Онзи с камерата вече беше преминал през прага. Какво искате? Махайте се или ще извикам полиция? Няма от какво да се страхувате, мис. Вие сте голямата новина, това е всичко. Става въпрос за майка ви. Майка ми ли? За Бога, какво се е случило? Къде е тя? Точно сега ли? Някъде из Европа, нищо не се е случило с нея. Сега, като чуе новината, ще се върне. Слушайте, ние само. Вратата на асансьора едва се беше отворила, когато Гил изхвърча отвътре и се втурна по коридора. Какво правите тук? Извика той. Притеснявате госпожицата. Я се махайте. И по-бързо. Нищо лошо не сме направили, мистър. Не я притесняваме. Голямата новина, това е всичко. Вестникари сме. Не, не. Махайте се. Оставете я на мира. Гил ги избута, влезе в апартамента, затвори и заключи вратата и прегърна Лора през раменете. Изплашена си до смърти не те обвинявам. Тези глупаци? Глупаци? Но какво става? Какво правиш тук? Имам уговорена среща близо до гимнастическия ти салон, затова си помислих, че ще можем да отидем до там заедно. Кажи ми истината, настоя тя, защото аз не ти вярвам. Знаеш ли какво става? Че тези мъже ще дойдат? Кой се връщал с самолет от Европа? За какво говорят? Не съм сигурен. Чух. Ще престанеш ли да пелтечиш? Не знам. Има някакво объркване. Гил безпомощно вдигна ръце. Мисля, че трябва да говориш с баща си. Защо? Нещо лошо ли се е случило с татко? Не, не. Просто той ще може по-добре да отговори на въпросите ти от мен. Наистина, скъпа. Свързано е с него, с неговите работи. Но не е болен. Не се притеснявай. Просто му се обади. О, това са някакви глупости. Нямат ли какво друго да правят, че изпращат здрави и силни мъже да тормозят обикновените граждани с подобни дивоти? Какво би могъл да знае баща ми за това? Защо не ми отговаряш? Какво има? Продължавам да смятам, че трябва да говориш с баща си. Той ще ти обясни. Аз не знам нищо. Добре, ще му се обадя. Това е абсурдно. Телефонът звънеше ли? Звънеше, звъняха всички апарати, в офиса на Кейт, в офиса на Джим, на горния етаж и в кухнята. Къде бяха отишли всички? Да, нещо се беше случило, може би с Рик. Той шофираше прекалено бързо. Все му четяха конско за това. Моля те, нека да не е Рик или някой друг. Моля те, не. Ало. Каза Дженни. Дженни, какво правиш там? Добре ли са всички? Какво се е случило? Те са. Всички са в града. Имах работа там. Някои поръчки. Затова аз дойдох да отговарям на телефона вместо тях. Гласът ти звучеше странно, някак неестествено бодро, както се говори на тежко болен или се избягва някаква тема. Какво криеш от мен, Дженни? Аз? Да крия? О, нищо, скъпа. Съжалявам, че ще трябва да затворя телефона. Една тенджера ври на печката. Ще им кажа, че си се обадила. Лора остави слушалката и погледна Гил. Той бе взел един молив от масата и го въртеше в пръстите си, като току изваждаше и прибираше графита. Не е честно така да си играете с мен, каква е тази тайнственост, гневно каза Лора. Първо ти, а сега и Дженни. Дженни. Познаваш я. Детската градина надолу по шосето. О, хайде остави тоя молив и говори с мен, а... Когато Гил се приближи, за да я притегли към себе си, Лора се дръпна. Най-добре да ми кажеш какво става. Изрече яростно. Гил не отговори. Гледаше ногтите си. След миг каза бавно. Наистина смятам, че трябва да си отидеш у дома. Ако онези дойдоха при теб, същото може да се е случило и с баща ти. Тръпки на някакъв ужасен, неназован страх плъзнаха по цялото и тяло. Да, да, трябва да отида, разбира се. Ще дойда с теб. Когато опря отново буза на облегалката, тя чу как кръвта пулсира в ушите и в такт с биенето на сърцето.
Небето се носеше отвън зад прозореца. Тя бързаше да се прибере от дома и в същото време се страхуваше да отиде там поради онова, което навярно я чакаше. Навярно нещо странно се бе случило, но нямаше от какво да се страхува. Гил държеше ръката й, а с другата си ръка държеше книга, която не бе погледнал, откакто я извади от ръчната си чанта. Никой от двамата не бе продумал. Късно след обед самолетът се приземи и наеха кола. «Трябва да ме насочваш по тези пътища», каза той. «Гил, ужасно се страхувам от онова, което ще открия там. Каквото и да е, няма да е краят на света. Опитай се да го запомниш». Къщи, села, магистрали и пръснатите наоколо ферми бяха все така непроменени. На един кръстопът видяха малка табела с стрела, сочеща пътя към фермата в полите на планината. Някой бе разпилял товарчъкъл, гумите на колата захрущяха по него и тя спря пред къщата, която изглеждаше непроменена. Значи нищо лошо не се беше случило в края на краищата. Един от старите земеделски работници дойде до вратата. Той се беше грижил за кравите на дядото на Ричард и макар че не бе съвсем с всичкия си, все пак се занимаваше с някои дребни поправки из фермата. «Ей, как си, Лора? Не знаех, че ще идваш. Никой не ми е казал. Никой не ми е казал нищо. Тука всичко е с главата надолу. Лош ден. Лоши дни. Никога не съм си мислил, че ще доживея да видя такова нещо. Казах си, аз. Какво нещо?» Прекъсна го Лора и на свой ред беше прекъсната. «Закарах бедничкия мистър Джим тази сутрин. Никога не съм си помислил, че ще доживея да видя такова нещо, той, издокаран с хубавия си костюм. Къде го закара, Боб? Къде?» «Ами в затвора. Капитан Ферис дойде от градската полиция и аз знам, че му беше много тежко да замъкне мистър Джим, но...» Преди тя да успее да издаде звук, Гил я заведе до дивана. «Седни, седни. Татко ти е добре. Това е само формалност. Ще се върне и сам ще ти разкаже всичко. Моля те. Повярвай ми. Той е добре. Ето, каза Боб, виж тука. Всичко е във вестника, новини от окръга, дойде тази сутрин. Чети какво се е случило. Джим Фулър е Доналд Улф, отдавна търсен за отвличане. Свързахме се по телефона с Лилиан Сторм в нейния дом в Франция, една разплакана майка ни описа мъчителния си купнеж за своето бебе Бетина Улф, отвлечено преди повече от 20 години от бащата, прочут нью-йоркски адвокат, превърнал се междувременно в фермер. Думите се размазваха пред очите й, стаята се въртеше около нея, а Лора продължаваше да чете. Мистер Улф, известен в тази общност като Джим Фулър, собственик на фермата в полите на планината, е развивал активна дейност на местно ниво като щедър благотворител, съветник в борда по образованието, в администрацията на болницата Сейнт Клеари. Лора изпищя. Вестникът падна на пода. Стаята се изпълни с зловещите й писъци. И още докато ги чуваше, бе в състояние да проумее, че това е истерия. Тя можеше да те събори от ръба на пропастта и надолу, надолу, докато собственият ти ужасяващ глас звучи в ушите ти. «Дай да пийне нещо», каза Боб. «Мистър Джим държи брендито ей там, в оня шкаф. Видях къде го държи оня път, когато си порязах пръста с триона». Лора се беше вкопчила в страничната облегалка на дивана. «О, господи, о, господи», щеше да повърне. Повръщаше. Искаше да умре. Това не беше вярно. Татко не би направил това. Не можеше да е вярно. Вярно ли е, Гил? Не, не е вярно. Ти си знаел, Гил. Ти си знаел и не ми каза. О, Лора, не ме обвинявай. Какво мога да направя за теб? Това не беше моята история, за да ти я разкажа. Пък и не знаех всичко. О, не плачи. Не, по-добре плачи. Изплачи си мъката, по-добре е. Тя има нужда да пие нещо. Накара я да вземе чашата. Ето, позволи ми. Не, не, Боб, прекалено силно е за нея. Не е свикнала с това питие. Няма да се задържи в стомаха й. О, скъпа, ти винаги толкова много се чудеше за майка си. Сега ще можеш да си с нея. Ще бъдеш добре. Отново ще се оправиш, ще видиш. През целия ми живот всички тези лъжи, лъжи. Дори името ми не е мое. Прочети ми останалото. Вярно ли е? Да, трябва да е вярно. Нямаше да отпечатат такава дълга статия, ако не беше вярно. Лилиан Сторм, наскоро разведена с финансиста Артър Сторм, разделя времето си между Нью-Йорк и своя дом в чужбина. Добре позната в светските среди, тя е прочута с благотворителната си дейност и колекцията си от произведения на изкуството.
Бетина, нейното единствено дете, е израснала във фермата в полите на планината и днес е студентка по медицина в Ню Йорк. Многобройните й приятели в тази област отдавна я познават като Лора Фулър, отлична студентка, пловкиня и баскетболна звезда. Как е могъл да причини това на мен и на майка ми? Искам да я видя. Моята майка? О, Боже мой, как е възможно човек да извърши такова нещо? Те са си у дома, каза Гил. Рик току-що пристигна с колата. Има някой с него. О, бедната Кейт! И не я излъгал. Бедничката мама! Възкликна Лора и протегна ръце, когато Рик и Кейт влязоха в стаята. Не, скъпа, не съм бедничката Кейт. Можеш да кажеш бедничкия Джим. Той е толкова смел. Сърцето ми ще се пръсне заради моя Джим. Значи си научила толкова скоро? И си дошла с самолета веднага, за да бъдеш с него? Бог да те благослови! Изминаха няколко секунди, преди тези думи да придобият разбираема форма, за да бъдеш с него. Колко е смел! Бедничкият Джим! Лора скочи на крака, като едва не събори Кейт. В гърдите й сякаш избухна изгарящ вулкан. Какво приказваш? Дошла съм, за да бъда с него? Измамник! Лъжец! Унищожителна! На цял един свят, моя свят! И твоя, и ти ми разправяш колко бил смел! Ще полудея! Да, направо се побърквам, сънувам, защо не мога да се събудя? И ако това е само кошмар, защо ми се явява? Господи, отвратена съм. Направо съм отвратена. Коя съм аз? Как се казвам? Там пише, че името ми е Бетина Улф. Божичко, какво става? Полудявам ли? Всички стояха там и я гледаха, шокирани и безпомощни, с глупавите си опулени лица. Старецът бе изплашен, бузите на Кейт бяха мокри от сълзи, Гил бе онемял, а Ричард и доктор Скофилд, застанали най-отзад, приличаха на статуи. Доктор Скофилд прокара ръка по челото си. Не полудяваш, каза той твърдо. Естествено е да си в шок. Да, шок. Тя се обърна към Кейт. Не го ли жалиш? Какво ти става? Той те е лъгал. Превърнал е целият ти живот в лъжа, а ти? Не, много тихо изрече Кейт, сякаш това изтруваше огромно усилие. Не, не. Аз знаех, баща ти ми каза истината от самото начало. Да не искаш да кажеш, че си знаела всичко това, за майка ми и мен. Кейт впери отчаяния си поглед в лицето на Лора. Да. Ти? На кого изобщо да вярва човек? Ами ти, Рик. Ти знаеш ли също? Да. Гил. Всъщност не. Просто само нещо смътно. Несигурно. Преди 2 дни не знаех на какво да вярвам. Доктор Скофилд. Не. Обхождайки с поглед притихналата стая, Лора изпитваше само омраза. Един затворник би трябвало да изпитва такава омраза към своите палачи. Те бяха всесилни и тържествуващи. Биха ли могли Ричард и Кейт някога да изличат злото, което и бяха причинили? Можеха ли да отменят това унижение, тези пропилени години? И изведнъж, преди някой да успее да я спре, Лора изтича в коридора, където Боб бе потърсил убежище, втурна се нагоре по стълбите препъвайки се и влетя в стаята, където хубавата жена се усмихваше от снимката с красива рамка. Грабна я, изтича долу и я пъхна в лицето на Кейт. Това майка ми ли е? Или още една лъжа? Кажи ми истината, ако можеш. Това успях да намеря, беше най-близко до описанието на баща ти. Той не притежаваше нейна снимка, а смяташе, че ти ще искаш. Обезумяла от ярост, Лора вдигна снимката над главата си и я запокити в камината. Тогава значи всичко, което някога сте ми казвали, е било лъжа и измама. Как бих могла пак да имам доверие на когото и да било в този свят, ако вие сте били в състояние да причините това на едно дете? Тя ридаеше. Как е възможно един човек, един баща да причини това на детето си? И на майката на детето си също. Как трябва да е страдала тя? Спомням си някои неща, онзи човек на моето дипломиране, въобще не подозирах, че може да говори истината. Че защо да подозирам? Защо би го направил, който и да е? Но сега. Нищо чудно, че никога не пътувахме, просто си стояхме тук, криехме се. О, сега разбирам всичко. Знам. Всичко това не се е случило просто от само себе си, тихо каза Ричард. Ти трябва да изслушаш и другата страна, говори с баща си, така е справедливо, и тогава. Добре, ще го направя. Заведете ме при него. Гил, ти ще ме закараш. Хайде да вървим. Да, искам да чуя какво изобщо би могъл да ми каже. Ричард протегна ръка, сякаш да я спре.
Не сега, Лора. Не е позволено. О, да. В затвора. Нейният баща. Извика високо, не зададе въпрос, а просто установи факта. В затвора. В понеделник ще му бъде предявено обвинение, обясни Ричард. Днес беше твърде късно. Утре е неделя, така че не можем да направим нищо преди понеделник. Но наистина имаме вече адвокат. Всъщност, един адвокат предложи услугите си, Харолд Маклафлин. Той познава Джим и иска да го представлява. Доктор Скофилд попита. Какво ще стане в понеделник? Ще се признае за виновен и ще го пуснат под гаранция. Ние с мама ще гарантираме с фермата. Естествено, съдебният процес ще се гледа в Ню Йорк. Трябва ли да е там? Умолително попита Кейт. Мамо, всичко това се е случило в Ню Йорк. Доктор Скофилд въздъхна. Разправят, че той някога е бил адвокат там, голяма клечка. Джим никога не се е смятал за голяма клечка в каквато и да е област, каза Кейт. Той винаги беше много непретенциозен. Тя седна, закривайки лицето си с ръце. Да, непретенциозен, каза Ричард, и мъдър. Винаги когато имах проблем или трябваше да се вземат някакви решения. Лора го прекъсна с вик. Ти забравяш истинската жертва. Майката. Моята майка. Дил, заведи ме при нея. Ако няма самолет, можем да отидем с колата. Толкова ми е зле. Не мога да стоя права. Ще легна на задната седалка. Тръгваме сега. Ще направиш това за мен. Моля ти се, Дил. Виж какво, много строго заговори доктор Скофилд. Ще ти предпиша нещо, което ще ти помогне да поспиш тази нощ, Лора. Някой от младите мъже да занесе рецептата в аптеката, преди да са затворили. Не, каза Лора. Няма да остана в тази къща. И не вземам наркотици. Ще приема реалността, няма да бягам от нея. Това е лекарство, Лора. Аз не съм търговец на наркотици. Няма да остана тук, в тази къща. Няма друго място, където да отидеш. Ще останеш тук. Пък и не си в състояние да пътуваш. С Кейт ще те заведем горе и ще те сложим да си легнеш. Когато се събуди, стаята беше сива, а дъждът трополеше по стъклото на прозореца с силата на гнева. Преди още да стане от леглото, Лора знаеше, че от север е дошла буря. Нещо, може би хапчето, дадено и от доктор Скофилд, или някакъв чудноват каприз на нервите, хормоните, гените й, няма значение кое точно, бе превърнало вчерашната й безпомощност в твърда решителност. Каквото и да беше, той я накара да се надигне и да стъпи на пода. Утре щеше да бъде заедно с майка си. Майка. Жената, която я беше родила. Лора погледна към бюрото, където бе стояла фалшивата снимка, усмихнатата фалшификация, която бе обичала толкова, за да й направи копие за бюрото си в Ню Йорк. Някой почука на вратата. Може ли да вляза? Чух, че се движиш из стаята. Помолиха ме да остана тук, за да не се събудиш в празната къща, каза Джени. Изглеждаше смутена. Изглеждаше дребна, тази възпитателка, която някога и се беше виждала толкова висока, със своя авторитет. Тя несъмнено е знаела цялата история, докато аз не знаех нищо, помисли си Лора. Тя знае всичко за моя живот. Приятелят ти Гилбърт тръгна рано, за да хване самолета и да се прибере у дома. Той иска да разбере какво става, да види как да помогне на баща ти. Каза, че ще ти позвани по-късно през деня. Непременно трябваше да ти предам това съобщение. Непременно трябва да ти кажа, че те обича. Той иска да бъдеш спокойна. Благодаря. Аз съм спокойна. Баща ти също се обади. Каза да не те будя. Ще се прибере у дома и ще се опита да ти обясни всичко. За теб това е било невероятен шок, той го знае, но е сигурен, че накрая ще разбереш и ще простиш. Значи е сигурен, така ли? Колко хубаво от негова страна. Ще слезеш ли долу да хапнеш една късна закуска или ранен обяд? 10:30 е. Кейт извади от хладилника козоначни кифлички. Царевични, с стафиди. Тя каза, че обожаваш стафиди. Кифлички? С кифлички ли щяха да компенсират тези 20 години на измами? Въпреки това Лора слезе на долния етаж и седна Жени до познатата кухненска маса, срещу купичката с вода на кучето и дъждобрана на Рик, закачен на една кука въгъла. Нямаше какво да си кажат. Или по-скоро имаше прекалено много заказване. Джени стана и донесе скъпоценния кафеник на Кейт с медна украса. Часовникът в коридора удари 11. Клан си влезе, шумно взе да лочи вода и положи мокрите си мустаци на коляното на Лора.
Колко странно, че именно кучето я накара да пролее сълзи, след като току-що се бе заклела да не плаче. Спокойно, бе казал Гил. Бъди силна. Преодолей нещастието, както хората го правят всеки ден, навсякъде. Искаш ли да ме питаш нещо, Лора? Обади се тихо Джени. За толкова много неща искам да попитам, че не зная как да започна. Вчера, когато се обади по телефона, не можех да говоря с теб. Мисля, че казах нещо за някаква тенджера, която ври на печката. Току-що бяха дошли да откарат Джим. Да откарат баща ти. Очакваха ги, затова Кейт ме помоли да бъда тук. Старите приятели, нали знаеш? Не, че тя имаше нужда от мен или от някаква подкрепа. Държеше главата си високо изправена. Джим. Баща ти. Си беше облякал делови костюм. На полицая каза истинското си име, Доналд Улф. Полицаят беше направо кълбо от нерви и му личеше. Разбира се, трябва да е познавал Джим от години. Всички познават Джим и го обичат, заекна Джени. Невероятно забавна тема за всички, от сградата на съда до салоните за красота и кафенетата из целия град. Тълпата, която се струпва наоколо, когато четири коли се сблъскат на магистралата, е изпълнена с състрадание при вида на кръвта и разпилените вътрешности, но към него се прибавя и леката тръпка на нещо драматично. Тази сутрин дойде един човек, колебливо каза Джени. Репортер. Забравих от кой вестник беше. Казах му, че не си тук, че си в Нью-Йорк. Много мило. Благодаря ти. Настъпи тишина. Джени стана, изплакна няколкото чини и избърса плотовете в кухнята, докато Лора се взираше във ветровитото небе. Нали нямаш нищо против да си отида у дома, Лора? Неделя и днес е нашият ред да поканим семейството на гости. Изведнъж тази най-невинна дума семейството я прободе като с нож. Чие семейство? Къде? Кой? Не, нямам нищо против. И отново ти благодаря за всичко. Сигурна ли си, че си добре? Какво ще правиш, докато ме няма? Ами сигурно просто ще чета вестника или нещо такова. Аз го взех от стълбите и го внесох вътре. Може би не трябваше да го правя. Не се занимавай с него, Лора. Това е просто един скандален жълт вестник. Милата разсея на Джени. Да, може би не е бивало да внася вестника в къщата. Приятели се съюзяват в защита на Лилиан Сторм. Вчера първите слухове, дошли от страна на властите в Джорджия, разкриват, че Доналд Улф, бившият и съпруг, ще се защитава за отвличането на дъщеря им, като я обвини, че е била неспособна да бъде майка, което предизвика шок тук и в чужбина. Неколцината, които са били разпитани през последните два дни, до един са възмутени от обвинението. Според единодушното мнение на всички тя е прекарала последните 20 години с разбито сърце, в безполезно търсене на момиченцето, Бетина, което Доналд Улф е взел от бавачката в Сентрал Парк и е скрил в Джорджия, където живеят от тогава в една ферма, собственост на Доналд Улф и втората му съпруга. Момичето, днес известно под името Лора Фулър, е студентка в града. Значи майка й, Ребека, се казва Лилиан. А дъщерята, Лора, се казва Бетина. Двете дори не биха се познали, ако се срещнеха на улицата. Не мога да понеса това, каза Лора. Зад прозореца бушуваше бурята, бруляйки ранния цвят на дърветата, извивайки и осъкътявайки клонките им. В такъв ужасен ден всяко живо същество би било благодарно за какъвто и да е подслон, но ако би могла да тръгне пеш в бурята и да намери Лилиан Сторм, Лора би го направила. Дълго време стоя там, взирайки се в дъжда. Все още гледаше навън, когато в стаята влезе група измокрени до кости хора, мама, Ричард, доктор Скофилд и още един мъж. Лора, започна Ричард, но тя го прекъсна. Забравяш. Името ми е Бетина. О, не дай така, умолително изрече Кейт. Това е мистър Маклафлин. Той беше така любезен да дойде тук да поговори с нас. Мистър Маклафлин може би наистина беше така любезен да дойде, но несъмнено не бе пропуснал тази малка размяна на остри думи, свързани с името. Хитрият му поглед обхвана всичко, от зачервените очи на Кейт до резкия отговор на Лора. Джим се споразумяхме, каза той. За мен не представляваше никакво усилие. Той ми отговаряше почти преди да съм задал въпросите. Но все още не съм изложил всичко пред вас. Това е една трагедия. Мъжът поклати посивялата си глава и продължи. Ако можеше, Шекспир би е написал. Да, за вас това е голям удар, млада госпожице. Разбирам го. Но повярвайте ми, за баща ви дори още по-лошо. Млада госпожице.
това старомодно обръщение би могло да й се види забавно, ако беше настроена да се забавлява. Както изглежда, мислите само за него, студено отвърна тя. Разбира се. Вие сте неговият адвокат. Но аз си мисля за майка ми. Случайно да сте чели това? И тя му подаде вестника. Наказание с пълната сила на закона, това иска тя. Е, трябва да ви кажа, че е много вероятно той да получи точно това и би трябвало. Моята гледна точка е различна от вашата, както виждате. Застанал до майка си с приведени рамене, Ричард като че ли изведнъж се оживи. Лора не познава тази жена, каза той. Знам, че Джим не би искал да й кажа всичко направо в очите. Той всъщност ми забрани да го правя, но въпреки това ще го направя. Този начин на живот е бил. Бил е неблагоприличен. И затова, за да откъсне детето от нея, той е пожертвал всичко, което е бил постигнал. Маклафлин се бе настанил на един стол, сякаш се чувстваше изтощен. Гласът му бе тих и развълнуван. Отвличането е федерално престъпление. Най-доброто, на което можем да се надяваме, е намаляване на престоя в затвора. Нека ви го кажа ясно от самото начало, макар че за мен е адски мъчително да го правя. Ричард прегърна майка си. Извикала веднъж, сега тя не помръдваше. Вече се свързах с адвокатите на мисис Сторм. Те не си губят времето, нито минутка. Но не мога да защитавам Джим в Нью-Йорк, това го знаете. Утре сутрин ще уредя да го пуснат под гаранция, но това е най-многото, което мога да направя. В Нью-Йорк ще имате нужда от адвокатска защита и предлагам да наемете най-добрия адвокат, когато бихте могли да намерите. Мислех си, обади се Лора, че ще му наложат някаква огромна глоба. Не съм и предполагала, че могат да вкарат някого в затвора, защото е взел собственото си дете. За отвличане. Не си знаела? Тънките устни на Маклафлин се разтегнаха в удивена усмивка. Тогава по-добре се занимавай само с медицина, но не и с право. Баща ти ми беше казал. Той много се гордее с теб. Да, Лора, за отвличане пращат в затвора. Гласът на Ричард бе тих и напрегнат, когато успя да зададе въпроса си. За колко време? Зависи. Може за 20 или за 30 години, обикновено толкова. Кейт започна да плаче, като опря глава на рамото на сина си, издавайки задавени звуци. Такива ридания Лора бе чувала от една жена, чието дете бе премазано от кола на улицата. 30 години, прошепна тя, наблюдавайки Кейт, която никога не плачеше. После се обърна към Маклафлин. 30 години, повтори изумена. Това ли е пълната сила на закона? Предполагам. Присъдата би могла да е и по-голяма, ако Джим те е малтретирал или не се е грижил за теб, но тъй като случаят не е такъв. Но те се стремят тъкмо към такава присъда. И ще я постигнат. Може да се каже, че ще полежи в затвора някоя и друга година. Ще ми се да не беше необходимо да го казвам. Но всички, които го познават, хората от града, те със сигурност ще свидетелстват в негова полза, за такъв гражданин като него. Това няма ли да означава нещо? Попита Ричард. Искрено казано, съмнявам се, че ще му помогне особено. Не трябва ли да повикате лекар за майка ви? Съчувствено попита Маклафлин и погледна Кейт, която като че ли щеше да припадне. Горе има още от онези хапчета, които пих с нощи, предложи Лора. Да, дай едно. Съжалявам, че трябваше да ви кажа всичко това, но искахте да знаете истината. Винаги съжалявам, когато трябва да съобщя на хората новина, която не искат да чуят. Но трябва да знаете истината, за да направите всичко необходимо за Джим. Трагедия, повтори Маклафлин. Изключителен човек. Виден адвокат, който почти бил стигнал върха, така ми казаха. Самият аз го познавам от дълго време, но разбира се, не съм знаел кой е всъщност. Не предполагах, че как бих могъл. Е, утре ще се видим в съдебната зала. Нали знаете, че трябва да донесете нотариалния акт на фермата, добави той, вече до вратата. Знаем, каза Рик. В къщата беше тихо. Само изскърцването на най-горното стъпало наруши тишината, когато Рик се изкачи по стълбите. После се чу глухият звук от затварянето на вратата на стаята му. От към стаята на Кейт не идваха никакви звуци, сигурно бе изпила едно от хапчетата на доктор Скофилд. Най-накрая, дълго след полунощ, дъждът спря и с това заглъхна бълбукането във водосточната тръба близо до прозореца на Лора, през който нахлуваше острият мирис на мокра трева.
Над очертанията на хълмовете бе увиснала почти пълната луна с леко зеленикав оттенък. След като бе живяла толкова дълго в големия град, тя бе отвикнала да поглежда навън, освен когато се чудеше дали да вземе чадъра си. Татко и Ричард винаги внимателно оглеждаха небето. Дали да поливат днес? Това дъждовен облак ли е, или слънцето се кани да пробие през мъглата? След закуска татко винаги обличаше сако и отиваше до града с колата или слагаше дънки и работеше в кабинета си, или пък отиваше да огледа фермата. Така е било винаги. Вчера сутринта, преди 36 часа, всичко бе имало смисъл. Лора Фулър си беше правила акуратни планове за съботата, имаше планове за неделя, а в понеделник щеше да се върне за занятията в университета. А сега, подобно на жертва на земетресение или война, тя нямаше никакви планове. Дори вече не се казваше Лора Фулър. Изпитвайки нужда да се подпре на нещо, тя се вкопчи в облегалката на едно кресло и вторачено за оглежда стаята, леглото, бюрото, върху което до вчера бе стояла фалшивата снимка, и където, на мястото до нея, все още стоеше снимката на усмихнатото семейство с самата нея сред тях, с студентско на метало и квадратна шапка. Ето, те стояха там, завинаги заедно, а сега разделени. Това наистина ли си ти, Доналд Улф? Какво си направил с живота си? О, толкова съм ядосана, вбесена съм, съсипана съм. Върнах се от дома и заварих къщата като след бомбардировка и всички в нея мъртви. Негодна да бъде майка, казва той. А тя е прекарала последните 20 години с разбито сърце. Как само трябва да са се презирали един друг. О, майко, трябва да говоря с теб. Утрото настъпи, това утро, в което трябваше да се върне в Нью-Йорк, там трябваше да чака тази Ребека, сега известна под името Лилиан. Но не можеше да си тръгне от тук, преди да разбере какво ще донесе денят. Облечена и напълно готова след 10 минути, тя слезе долу, за да открие, че Кейт вече в колата, а Ричард се кани да се присъедини към нея. Сега не мога да говоря, трябва да бързаме, каза той. Само с две думи. Снощи те обвиних. Бях направо обезумяла. Разбираемо е. Всичко е наред. Ще говорим по-късно. Мама добре ли е? Не, но ще се справи. Трябва. Да дойда ли с вас? Не. Той не иска да го видиш там, където е. Лора му кимна и вратата се затвори. Пощальонът бе донесъл окръжния вестник, той лежеше на масата. На първата страница, до статията за щатските избори, се виждаше заглавие с дебели черни букви. Гаранцията на Фулър много тежка, очаква се да бъде определена днес. Всяка фибра в тялото й потръпваше. Имаше нужда от въздух. Тя излезе навън, тръгна нагоре по склона към селската къща, в която някога бе живяла. Обзея паника, някакво усещане за клаустрофобия, каквото някои хора изпитват в затворено помещение. Там никой няма да чуе виковете за помощ. Но така се чувства и човек, застанал на кръстопът, където всички табели са изписани на неразбираем език. Какво се случи? Какво се случи? Защо той ме е отнел от майка ми? Защо е съсипал нейния и моя живот? Поглеждам надолу към прозореца на стаята ми, мисля си за всички книги, които той ми е купил, за синия таван с звездите по него, за малкото кучешко легло, което купи за Кланси, защото той обича да спи в моята стая. Гледам всички тези неща и съм изпълнена с толкова гняв към баща си, към всичко, към живота. Кейт ги остави сами двамата. Тя беше поставила чаша кафе и сандвич пред Джим, но той не ги бе докоснал. Някак изведнъж е остарял, изглежда по-стар от доктор Скофилд, помисли си Лора. Когато го докараха у дома, тя беше готова да се разбеснее, да хвърли в лицето му цялата болка и отчаяние, които я задушаваха. Вместо това обаче я обзе леденото презрение, което човек изпитва към някой долен мошеник, присвоил имуществото на бедняци, той стои там сам и беззащитен, не заслужаващ дори презрение. Исках пръв да говоря с теб, каза той, но всичко стана неочаквано. Закараха ме в Нью-Йорк, а това е нещо, за което не може да се говори по телефона. Дори сега като че ли не мога да намеря подходящите думи. Това е една дълга, тъжна и сложна история, Лора. Казал съм ти каквото можех. Но точно сега нямам сили да продължа. Забравяш, че името ми е Бетина. И да, историята е тъжна, но не е задължително да е чак толкова дълга. На мен ми се вижда много проста. Ти си ме лишил от майка ми. Не си първият мъж, който прави такова нещо, нито пък ще си последният. Джим разтърси глава. Никога не е толкова просто. Как те разкриха?
Настоятелно попита тя. Историята не е приятна. Не съм и очаквала да е, но искам да я чуя. Ами това е работа на Дил. Както и очаквах, той си е спомнил за онзи човек, дето се появи на дипломирането ти. Бях казал на Рик, че очаквам такова нещо. Разбира се, изглежда ужасно, че е издал бащата на приятелката си. Това не ме изпълва с обич към него. Но не бих могъл да го обвинявам твърде много. Един адвокат трябва да се подчинява на закона, ако не иска да загуби правото си да практикува. Обвинението към мен е справедливо. Толкова е просто. Нали само преди минута каза, че нещата никога не са толкова прости? Тогава говорех за друго, нали така? Дил ми каза, че Лилиан вече пътува. Отивам в Нью-Йорк да се срещна с нея, знаеш го. Разбира се. Трябва да го направиш. В този момент в стаята влезе Кейт, изглеждаше така, сякаш изобщо не е спала. Очите й бяха уморени, косата, разрошена. Скара се нежно на Джим. Не можеш ли да се справиш с един толкова малък сандвич? Трябва да ядеш нещо. Кажи какво ти се иска да хапнеш. А после трябва да се качиш горе и да поспиш. Моля те, Джим, моля те. Дил вече трети път те търси по телефона, Лора. Казах чу, че говориш с баща си и няма да те безпокоя. Най-добре да му се обадиш. Твърди, че има да ти казва нещо важно. И като грабна подноса с чинията и чашата, Кейт добави остро. За Бога, не мога да си представя какво още би могъл да добави към злото, което вече причини. Лора се качи в стаята си и грабна слушалката. Значи си знаел много повече, отколкото ми призна, каза тя. Така е. Не съм ти казал всичко. Гласът му потрепери. Отлагах, защото нямах достатъчно кураж. Баща ми каза, че ти си се сетил за онзи ужасен човек на дипломирането ми. По тази причина именно ти си съобщил на властите. Лора, аз просто бях напълно шокиран. Не можех да не го кажа на някого, затова казах на родителите си и тогава баща ми изгуби самообладание. Когато онзи твой приятел от адвокатската фирма, дето работи за жената, разкрие, че си знаел. А можеш да бъдеш сигурен, че ще го направи, историята е невероятна, за да я пази в тайна, тогава ти ще загазиш здравата. Не знаеш ли, че ще те разпитват? Боже мой, излизаш с Лора. От колко години вече? Не можех да му отговоря, в онзи момент не можех да измисля нищо, нито имах достатъчно сили. А после той наблегна, че името ми ще се разчуе, ако не съм един от първите, които са съобщили фактите на властите. Казах му, че това ще ми разбие сърцето. А той ми вика, добре, прави каквото искаш. А какво според теб ще кажат за това собствениците на фирмата? Стана ми ясно, че трябва да го направя. И го направих. Отидох при областния прокурор. Във всеки случай те до тогава вече са знаели, помисли си Лора, така че според мен не е имало никакво значение. Но това разби и моето сърце. Моля те, не ме ненавиждай, Лора. Самият аз толкова се старая да не се ненавиждам. Снимката на Лилиан, застанала пред някакъв импозантен хотел на Пето Авеню, се усмихваше на Джим от пръснатите върху кухненската маса жълти вестници. Удивен съм, че се е отказала от внушителното име Сторм, каза той. Тя е имала много имена. Родена е Морис, омъжена и разведена Улф, след това Бъзли, после Сторм, а сега отново Морис. Наистина трябва да е много досадно непрекъснато да ти се налага да сменяш монограмите на всичките си вещи, с ожесточение изрече Кейт. Не ми ли каза, че държала на монограмите? О, Джим, наистина трябва да престанем да четем тези вестници. Скоро всичко ще заглъхне. И ще изплува отново едва когато делото влезе в съда. Но не беше много сигурен. Никога не бе имал представа, и как ли би могъл. За размера на човешката низост. Някаква жена беше писала до редактора на местния вестник, че той не само бил отвлякал дъщеря си, но също така бил използвач, бил се оженил, за да сложи ръка на огромен бизнес и да води лек живот. В друго писмо някой предсказваше, че ако разследването продължи още малко, ще се разкрие, че той има криминално досие в Нью-Йорк. Най-долни от всичко обаче и най-унищожителни бяха думите на самата Лилиан. Хора, жестоки като него, не заслужават да живеят. Дори ние вкъщи сме се отчуждили един от друг, мислеше си той. Почти не говорим. Всеки се е затворил в себе си, сякаш нещастието е само негово. Ричард непрекъснато се занимава с някакви никому ненужни работи навън, Кейт току изпада в пристъпи на фалшив оптимизъм, а Лора е потънала в депресията си.
Сякаш сме някакви деликатни растения, увили сме се с зебло срещу зимните бури, в очакване на пролетта. Разликата е там, че пролетта не се вижда. Доколкото бе възможно, без да разкрива нещата, за които бе по-добре Лора да не знае, той се бе опитал да й обясни какво не е било наред в отношенията им с майка й. Но всеки път беше спирал пред онова, което не може да се изрази с думи. Така ясно, сякаш се беше случило вчера, той се видя отново в онази отминала дъждовна неделна утрин в хотела в Италия. Беше се случило много отдавна и пътеката, водеща до днес, бе много дълга, не беше ли му го казал Маклафлин цели 20 години по-късно? Какво направих? Запита се той и се ядоса на себе си. Нищо друго не би могъл да направиш. Мисля, че трябва да прочетеш това, каза Ричард на Лора. Намерих го на кухненската маса. Това е един от жълтите вестници, дето ги продават в супермаркета. Горещи новини направо от печатницата. Ето я и нея, този път над заглавието. Току-що пристигналата Лилиан Морис, вън от себе си от радост и гняв, няма търпение да се срещне с отдавна изгубената си дъщеря. Дългострадалата майка, придружена от приятели от Франция и Италия, пристигна в Америка и каза няколко думи за Доналд Улф, бащата на дъщеря си. Преобърнах света, за да открия детето си. Говори се за 20 или 30 години затвор за него, но доколкото зависи от мен, могат да го осъдят и на смърт. Никое наказание не е достатъчно жестоко, за да компенсира изгубените години, през които не съм била с дъщеря си. Този човек е непочтен до мозъка на костите си. Той е престъпник и трябва да страда до края на живота си. Пред замаяния поглед на Лора се появи едно шокиращо лице. Колкото и да е странно, то не бе особено различно от фалшивата снимка, с която беше израснала. Имаше някаква странно усещане за себе си, гледа това лице и чувства, че това навярно е най-драматичният момент в живота и досега. А след това, съвсем нечакана, се появи друга картина, железни решетки, решетки на вратите, на прозорците, на портите, иззад които надничат огромни умолителни очи върху мъжки лица. Той е престъпник и трябва да страда до края на живота си. Гняв, да, помисли си тя. Но чак толкова много омраза. Хора, жестоки като него, не заслужават да живеят. Не те разбирам, каза Гил по телефона може би за пети път през последните два дни. Откакто въобще те познавам, ти винаги си споменавала името и скупнеш и аз го усещах. А сега, когато наистина можеш да се срещнеш с нея, ти се отказваш. Той очакваше обяснение, което Лора не можеше да му даде. Никакви думи не можеха да опишат хаоса в душата й, навярно такива думи не съществуваха. Гил, главата ми почти не работи. Разправят, че тя ти е написала писмо. Вярно ли е? Да. Върнах и го неразпечатано. Почти не мога да повярвам на нещата, които говориш. Страхуваш ли се от нещо? Не знам по какъв начин да ти опиша как се чувствам. Но нещо се промени. Е, едно е сигурно, нежно каза той. От цяла седмица не си ходила на занятия в университета. Време е да се върнеш тук. Трябва да продължиш живота си, Лора. Няма да се върна обратно. Какво? Напускаш ли? Отказваш се от медицинския институт, така ли? Не знам. Вече нищичко не знам. Не можеш ли да почувстваш какво става с мен? Уморих се да се опитвам да мисля. А сега? Много съжалявам, но трябва да затворя телефона. Нека пак да поговорим утре. Мислите продължаваха да се въртят в главата и с бясна скорост. Само тя да не искаше да вкара татко в затвора. Все и се привиждаха железни решетки и онези лица. Отсъствие на родителски грижи, така казват. Небрежно отношение към дете. Иска ми се да знаех цялата история, защото това не може да е всичко. Но никой не иска да говори. Рик казва, че не бива да притеснявам татко с толкова много въпроси. Сега разбирам защо винаги вземаше татковата страна, когато той отказваше да пътува с нас. Спомням си също как веднъж пътувахме всички и аз разпитвах татко за майка ми, а Рик каза, млъкни и остави баща си на мира. Бях направо в бесена, което, само по себе си, беше много странно, защото по-своему го обичах. Навярно, ако не знаеше тайната, той щеше да ме обича също и щеше да бъде по-малко сериозен и сдържен. Но след като никога не каза нищо, аз едва ли можех да го направя. А после се появи Гил, толкова весел и забавен. В главата ми цари пълно объркване. Всичко е случайно. Вчера, точно когато се приближавах към входната врата, изпитах някакъв ужасен, зловещ страх.
Сякаш бях улична котка, която бяга в дъжда и иска да се скрие вътре. Не зная защо. На стълбите седи една котка и също иска да влезе. Предполагам, че ние не знаем толкова много за самите себе си или за когото и да било друг. Внезапен импулс я накара да скочи на крака и да излезе навън. Денят бе ясен и топъл, беше почти невъзможно всичко, небето, тревата и двойката гълъби, кацнали на хранилката, да е както винаги. Изглеждаше невъзможно да съществува ужас в този свят. Господи, колко ужасен трябва да е татко днес. И всеки ден, през всичките тези години той е живял тук, изпълнен с ужасен страх. 20 или 30 години. Той дори не заслужава да живее. Изпълнена с несигурност, съвсем сама, тя погледна случайно към две магнолии, които тъкмо се канеха да разцъфнат. Двамата с Рик ги бяха засадили там преди много години. Ако се грижите за тях, поливате ги и ги подхранвате, след 10 години ще бъдат три пъти колкото вас, беше им казал татко в онзи ден. Две северноамерикански катерици изскочиха от къщичките си в каменната стена и гонейки се, бързо се закатериха към върха на дърветата. Веднъж кола бе блъснала една катеричка и я беше убила на тяхната алея. Татко й беше показал, че миниатюрните й крачета с петте си пръстчета са точно като нейните. Беше се надявал, че животното не е страдало, преди да умре. Лора си спомни, че бе поискала да я погребе в една кутия от бонбони, пълна с цветя, и че той й беше помогнал. Някак незабележимо миналото обгръщаше Лора и сякаш искаше да я удави. Върна се отново в стаята си, седна и се сгуши в един ъгъл до бюрото. А после само защото в полуотвореното чекмедже се виждаше оръфаният стар дневник, тя го извади и зачете. Татко каза, че мога да ходя на уроци по тенис. Попитах го дали майка ми е играла тенис и той каза, че да. Това е странно, защото веднъж вече го бях питала за същото и тогава той ми отговори, че не е играла. Той понякога забрави разни такива неща и ми се ще да не го правеше. Когато работех като доброволка в детското крило на болницата, веднъж срещнах доктор Скофилд. Той ми каза, че на две годинки съм била на хокано хлапе. Дразни ме, но аз го харесвам. Той много харесва татко. Казва, че всички го харесват и че аз съм много голяма късметлийка. Знам, че е така, защото татко никога не ми крещи, както правят някои други бащи. Понякога, когато ми става тъжно за покойната ми майка, татко ми казва, че съм щастлива да имам друга майка като мама. Тя е малко по-строга от него, кара мен и Рик да внимаваме как се държим на масата. Но въпреки това ние я обичаме. Вчера всички яздихме нагоре по хълмовете и си направихме пикник. Татко изпече корени от бяла ружа звезда. Когато се прибрахме у дома, той ми помогна да смятам с дробни числа, защото не съм особено добра по математика. Звезда от тях се прави сладка паста за приготвяне на бонбони. Б. П. Р. Лора заплака. Когато след малко сълзите спряха, тя избърса очи и написа няколко думи върху парче хартия. Обичам те, татко. Щеше да го сложи на масата в кухнята, за да може той да го види. След известно време от към долния етаж долетяха гласове. След това се чуха добре познатите стъпки по стълбите. Но страхувайки се да погледне умореното му лице, тя не се обърна. 20 или 30 години. После чу името си и усети нежното докосване на ръката му върху приведената си глава. Глава 28. Джим, каза Кейт, мистър Маклафлин току-що се обади. Намерил ти е адвокат, много способен. Знам, знам. Той смята, че трябва да се консултирам с някого, който ме е познавал добре едно време. Сигурно се е свързал с някого от Ортън и Прат. Заля го горещата вълна на срама. Да помоли ето Илс или да се изправи пред Прат, разголен, обречен и отчаян, о, това щеше да е тежко, прекалено тежко. Въпреки всичко можеше да се наложи да изтърпи и това. Той стана и отиде до огледалото, окачено между два прозореца. От 18 веке, бе казала жената, когато двамата с Кейт го бяха купили от един антикварен магазин в града. Стъклото беше набраздено на вълнички и превръщаше изопнатите му бузи в географска карта с низини, равнини и реки. Грешиш, Джим. Маклафлин е разпитвал навсякъде заради теб. От три различни източника вчера е научил за една жена в Нью-Йорк, която си е създала солидна репутация. Видяло му се интересно и затова направил допълнителни проучвания. Дори се обадил на Гил на работното му място в адвокатската фирма. И той също се заел с това. На този етап, прекъсна я Джим, за Гил Мейпълс ще е по-добре да не се меси в моите работи. Кой би могъл да те обвини?
И аз се чувствам по същия начин. Но Маклафлин наистина каза, че Дил много откровено си е признал за своята роля в случилото се. Той направо се е поболял от чувството за вина й. Не би трябвало. Постъпката му е напълно според закона, по този начин той спаси себе си. Просто не искам да слушам повече за него, това е всичко. Е, добре. Но Маклафлин смята, че трябва да се срещнеш с тази жена. Казва се Етел Райс, рече Кейт. Джим въздъхна. Ще си помисля. Джим, казваш го само защото искаш да се отървеш от мен. Изминаха вече 10 дни, почти 2 седмици. Тя. Другата страна. Вероятно е работила по делото през цялата изминала зима. Може би защото се страхувам да чуя онова, което вече знам. Ти не знаеш нищо. Не е типично за теб да се оставяш да бъдеш победен, преди още да е започнала битката. Кейт имаше добри намерения. Даваше най-доброто от себе си. В стаята на болния се влиза с весело изражение. Според старата поговорка човек се хваща за сламка, за да спаси нуждаещия се дори той да знае колко нищожни са всички сламки, както и ободрителните думи. Когато разговаряха за неговото положение, го болеше, а ако не говореха за това, също го болеше. Кейт сгъна вестника и го пъхна в кошчето с книжни отпадъци за рециклиране. Позата й беше така вдървена, че не бе необходимо да види лицето й, за да разбере, че едва сдържа сълзите си. Чудеше се колко ли дълго ще издържи така. Чудеше се колко ли време ще измине, преди някоя нощ, докато лежат в леглото си, не изтърси въпроса, какво ще стане с теб, когато вляза в затвора. Той излезе от кухнята и седна на един стол с приведени рамене, ръцете му бяха увиснали между коленете. Кланси се приближи и положи глава на едното му коляно. Беше ли възможно кучето, дори кучето, да усеща угнетената атмосфера в любимия си дом? Той все още седеше там, когато влезе Лора. Зная, че всичко това е непоносимо тежко за теб, татко, започна тя. Ти, адвокатът, под властта на други адвокати, всички въпроси, цялото разследване. Направо четеше мислите му. И изведнъж Джим осъзна, че винаги го е правила. Дори когато беше съвсем мъничка, тя като че ли знаеше кога би могла да го придума и кога е непоклатим. Този спомен го накара да се усмихне едва-едва, докато й отговаряше. Коя е тя, тази интересна, многообещаваща личност? Тя е феминистка. Много е умна. Обича да представлява в съда жени, малтретирани от мъжете си, отвърна Лора. Тогава защо, за Бога, ще иска да представлява мен? Защото е нещо ново, заради предизвикателството. Да не би да си разстроен, защото Гил я одобрява, а ако е така, ще те разбера, защото чувствам същото. Но ние и двамата знаем защо го е направил. И разбира се, никога няма да го забравим. Но сега той наистина иска да ти помогне. Пък и именно мистер Маклафлин го помоли. Ще се срещнеш ли с нея, татко? Ще го направиш ли? Ще отида. Не вярвам, не тя или който и да било друг би могъл да направи много. Случаят е ясен. От гърдите му се изтръгна дълга въздишка. Но ще отида при нея, повтори той. Глава 29. Вие всъщност не очаквахте да чуете нещо много по-различно от това, нали, мистер Улф? Когато вдигна очи, зад гърба на Етел Райс Джим видя стая, в която зад компютъра седеше по-млада жена. Преди много години същата тази стая е била кухня на някое семейство, а просторната кантора е била разделена на трапезария и всекидневна. Хората, обитавали тази къща, са познавали един друг свят, различен от днешния. А хората, които са населявали това място, преди къщата да бъде съборена, за да се отвори място за високата сграда, пълна с офиси, са познавали един още по-друг свят. Мислите му блуждаеха. Наистина не сте очаквали, нали, мистер Улф? Мистер Улф. Името отекна странно в ушите му. Предполагам. Предполагам. Само се надявах, каза той. След всичко, което ви казах. Да, надявах се. Но пък понякога съзнавах много добре как стоят нещата. Разбира се, че сте съзнавали, точно вие. Преди 20 години аз едва започвах кариерата си и затова не общувах с хора като вас. Но от тогава насам съм слушала много за вас и естествено. Гласът ти прозвуча по-меко и заглъхна. Зоркият ти и проницателен поглед се насочи към чурликащите връбчета на перваза на прозореца. Джим разбра, че тя не иска той да се почувства неловко, защото е видяла болката му.
Смятах, че след всичко, което току-що ви разказах, бихте могли да откриете някакви смекчаващи вината обстоятелства. Никога не съм практикувал семейно право, нито пък съм се занимавал с бракоразводни дела. Помислете. Не разполагате с потвърждение за нещата, които ми казахте, нямате никакви доказателства за нейния морал или за липсата му. Няма свидетели на разговорите, които сте водили в спалнята. Липсата на родителски грижи. Ами отсъствието и от града, когато детето беше толкова болно. Кабинетът на педиатъра е бил на 5 минути разстояние. Детето е било оставено на компетентна и добре платена бавачка. В средите на Лилиан Морис това е нещо обичайно. Нейните среди, помисли си той, спомняйки си за занемарения апартамент, в който живееха с Синди. Именити хора, участвали заедно с нея в най-различни благотворителни дейности, са се изказали в нейна полза пред всички, пред журналистите, телевизионните репортери и най-накрая, но не на последно място, и пред прокурора. Канеше се да й отговори, но тя прочете мислите му. Приятелите ви в Джорджия са ви познавали едва от времето, когато сте пристигнали там с детето. Те не знаят нищо за онова, което се е случило, преди да сте извършили престъплението. Сигурно ви се струва абсурдно, че е възможно думата престъпление все още да ме стряска, призна си той. Когато погледна дъщеря ми и видя каква е станала под грижите на прекрасната ми съпруга и под моите грижи, всичко това някак си губи смисъл. Три развода, Бог знае още колко любовници междувременно и всеки брак, едно стъпало нагоре по финансовата стълбица. Не е достатъчно. Никой закон не забранява това. Трябва само да погледнете какво става в Холивуд. Сирената на кола зави навън, пожарникарска, полицейска или линейка, и направо раздрата панчетата му. Какофонията на големия град никога не беше го смущавала, всъщност рядко я беше забелязвал. Нервите ми не издържат, помисли си той и се мобилизира, за да зададе един заключителен въпрос. И какво следва? 30 години или 20? Ще се боря за по-малко. Предполагам, не е необходимо да ви казвам, че най-доброто, което можем да направим, е да избегнем процеса. Ще се признаете за виновен и аз ще опитам да постигна споразумение с обвинението. Съгласен ли сте? Казахте по-малко. Какво означава по-малко? Ще се боря за 10 години. И съм доста добра в тези битки. 10 години. Щеше доста да е надхвърлил 60-те. Съсипан, никога нямаше да се съвземе напълно след това. Аз съм във вашите ръце, каза той. Стана, благодари и любезно излезе. Жегата обгръщаше бетонните стени и тротуари на големия град, сипейки жупел от небето, тя като че ли се връщаше пак там и се простираше над земята като задушаващ капак. Не й отне много време, каза Ричард, когато се срещнаха на вратата. Не, беше лаконична и не чак толкова мила. Не ти хареса, нали? Много ми хареса. Достатъчно ме уважаваше, за да не разкрасява фактите, с които е толкова добре запозната, колкото и аз. Едно от многобройните добри качества на Ричард бе умението да се съобразява с настроенията на другите. Точно сега беше време да мълчи и двамата продължиха надолу по дългата улица, потънали в мълчание. На по-малко от две преки разстояние пред тях се издигаше сградата, в която се помещаваха офисите на Ортън и Прат, там Джим, не, Доналд, бе заемал стая с изглед на юг, към авенюто. Вчера ли е било това или преди век, зависеше от настроението на човек в даден момент. Боже мой, бих ли могъл аз или хората в офиса, или който и да било познат да повярва, че е възможно да извърша престъпление? Аз, чието баща е загинал за тази страна? Аз, главният престъпник, който ще влезе в затвора и за сега никой не би могъл да предвиди за колко време. Да, сигурно бе възможно делото да не влиза в съда, пред съдебните заседатели, всеки втори, от които навярно щеше да е родител с малки деца. Както бяха говорили, Етел Райс щеше да се бори за споразумение с обвинението. В този случай всичко щеше да зависи от душевното състояние на прокурора. 20 години или 10. Изолиран от света, от живота, от Лора и Кейт. И от младия мъж, който сега вървеше до него, младия мъж, който се бе превърнал в негов син. Нека да завием тук, каза той. Да, да завият, преди да стигнат до сградата, от която в момента можеше да излиза или да влиза Огъста Спрат или някой друг. В продължение на 20 години се беше крил от страх, а сега тук, където бе започнало всичко, се криеше от срам. Трябва да обядваме, не мислиш ли, Джим?
Да завием още веднъж и да минем по край малкия парк. Където някога един мъж бе поспрял за няколко минути, за да си почине на сянка, и без да знае, бе срещнал съдбата си. Сега, изпълнен с ярост и омраза, той извърна поглед. Само ако си гладен. На мен не ми се яде. А и трябва да хванем самолета за вкъщи. Проверих кога излита, докато беше при мисис Райс. Имаме повече време, отколкото ни е необходимо, а и Гил иска да се срещнем. Не желая да ме видят в някое луксозно заведение, където той ще ни заведе. Няма. Той е помислил за това. Каза да ти предам, че е избрал тихо ресторантче в центъра. Ще трябва да вземем такси. Съжалявам. Трябваше да предположа, че Гил ще се съобрази с чувствата ми. Той много се старае да бъде полезен. Станал съм раздразнителен, Рик. Не си раздразнителен, просто си объркан. Не го отричам. В тихото ресторантче Джим остави младите мъже да приказват. Поръча си сандвич и кафе, но почти не ги докосна. На стената висеше любителска картина, изобразяваща средиземноморско селище в синьо и бяло, може би Амалфи, доколкото си спомняше. Никое друго място не можеше да е по-различно от планините над фермата и все пак картината му подейства по същия начин. Тази красота, красотата на природата. Хора влизаха и излизаха. Двама старци, вероятно пенсионери и малко глухи, водеха ентусиазиран разговор на висок глас. Млада жена уговаряше малкото си момиченце да изяде зеленчуците си. Пред очите му се разиграваше драма, неговата последна драма, а завесата щеше да падне всеки момент. След малко осъзна, че Ричард и Гил говорят за ежегодния шампионат по бейсбол. Съобразявайки се с настроението му, те не му задаваха въпроси, нито обсъждаха случилото се през деня. Гил, несъмнено, щеше да се свърже с Етел Райс още преди да изтече след обедът. После на Джим му хрумна, че дори не му е благодарил. Но му беше трудно да говори, по-леко щеше да е да изрази благодарността си на хартия, затова щеше да го направи още същата вечер. Когато Ричард се извини и отиде да се обади по телефона у дома, за да съобщи часа на излитането на самолета, Гил спомена накратко онова, за което всички мислеха. Искам да знаеш нещо, Лора винаги ще може да разчита на мен. Давам ти думата си. Знам, отвърна Джим и погледна към Амалфи, за да прикрие сълзите в очите си. Летището също представляваше истинска драма за него. Международни полети, пристигащи и заминаващи, прочете указателите. Ето ги там, заминаваха на меден месец с новия си багаж и новите си дрехи, специално купени за пътешествието. Ето ги там, бързаха, възрастни мъже с посивели коси и млади, облечени в тъмни костюми и с дипломатически куфърчета в ръка, заминаваха за Лондон, Москва или за което да било друго място. Е, и той бе правил същото, бе обичал този начин на живот и се беше отказал от него заради нещо по-важно. Самолетът направи голям завой, премина над Хъдзън, издигна се над струпаните сгради в предградията, през които преди толкова години Доналд бе бързал с Лора и пухкавото и мече, и се понесе над облаците. До него Ричард четеше вестник и Джим си помисли, радвам се, че предложи да дойде с мен. Не съм в най-добрата си форма. Внезапно младият мъж се обади. Джим, искам да ти кажа нещо. Независимо какво ще направи Лора, дали ще се върне в медицинския институт или не, каквото и да реши, където и да се намира, искам да знаеш, че аз ще се грижа за нея. Знам го, Рик. Никога не съм се съмнявал в това. Понякога на Джим му се струваше, че времето лети, че дните препускат, а му предстои да свърши още толкова неща, преди да се случи онова. За първи път от много години парите не достигаха. Фермата в полите на планината беше заложена, за да се плати гаранцията му. Рик, който бе прекарвал повечето време на полето, имаше твърде малко опит зад бюрото. Царството на Кейт беше оранжерията. Тогава кой щеше да заеме неговото място, когато онова най-накрая се случеше? Трябваше му много време да ги подготви, преди да бъдат в състояние да поемат задълженията му. Друг път имаше чувството, че времето пълзи. Сякаш бяха изминали месеци след срещата с Етел Райс. И в същото време, когато гледаше дъбовете, чието листа ставаха жълто-кафяви както всяка есен, той си мислеше, че най-лошото вече се е случило и е зад гърба му. Но никога не го напускаше мисълта за Лора. Той се притесняваше, лежеше буден и се притесняваше. Тя трябваше да се върне в медицинския институт, несъмнено трябваше да се върне там. Но около сините й очи имаше тъмни кръгове и мълчеше прекалено много.
Той спореше, сочеше логични аргументи, направи всичко друго, освен да й заповяда, и се провали. Само доктор Скофилд успяваше да пробие стената на депресията й. Използвайки като претекст необходимостта някой да му помага, той я бе помолил да работи при него, дори само временно. Поне знаеш правописа, бе й казал, опитвайки се да я развесели. Несъмнено тя бе прозряла, че докторът е прибягнал към тази хитрост от добро сърце, но въпреки това бе приела предложението му като начин да се измъкне от мрачния си дом. Бог да благослови Скофилд и всички останали, които бяха толкова внимателни, посещаваха я, носеха и малки подаръци от рода на цветя или сладкиши и бяха много тактични. Настроенията на баща й обаче варираха от едната крайност в другата. Не бе ли възможно, питаше се понякога той, ако делото се забави достатъчно дълго, някак да го пропуснат, преписката да се загуби сред купищата книжа, които се натрупваха в един многомилионен град. Но само миг по-късно съзнаваше колко ужасен трябва да е, за да му хрумне нещо толкова абсурдно. Но след това пък му идваха други мисли. Те се появяваха през нощта, когато лампата в стаята, където спеше Скейт, угасваше, а той оставяше книгата, с чиято помощ се опитваше да избяга от реалността. Ами последната им нощ? Защото тя със сигурност щеше да дойде, тази последна нощ, когато щяха да лежат заедно, а на сутринта да се разделят. Кейт и той, преди да започнат дългите и мрачни години на разделата. Но въпреки всичко сега се опитваха да живеят нормално. Тя го викаше да види току-що пристигналите холандски луковици. Оранжерията й напомняше парник от времето на крал Едуард Звезда, листата на папратите висяха от закачените на тавана кошници, а в кабинета й имаше бял плетен стол от ракита. Я погледни, казваше му тя, в тази страна няма чак толкова много разсадници, където можеш да намериш незабравки и червени кремове. Ами тези едри сини цветове, ако не знаеше, щеше ли да предположиш, че са най-обикновени тръни? Звезда управлявал от 1901 до 1910 година. Б. Пере. В такива случаи казваше, че поне в негово присъствие не бива да се напряга чак толкова, защото знае, че е изплашена колкото него. Господи, не е честно! Възкликваше тя. Ти не заслужаваш това, толкова си добър към всички. Не е честно. Отвратително е. Не, безсмислено. Кейт, Кейт, аз наруших закона и трябва да си платя. Толкова е просто. Веднъж, обзета от гняв, тя му възрази яростно. Престани да говориш като светец. Едва ли съм светец. Но знам, че държавата и цивилизацията не могат да съществуват по друг начин. Ето за това става дума. Въпреки всичко той говореше сериозно, поне докато отчаянието не се върнеше и не го повелеше отново, говореше сериозно. Бележките на Лора бяха кратки, само част от страница. В повечето дни тя не записваше нищо. Защо да го пиша и повтарям? Вече зная, че е била. Е. Лекомислена жена, което всъщност не означава почти нищо. Нямам никакви доказателства, освен онова, което ми разправи Рик, а то трябва да е информация от втора-трета ръка. И защо, ако е вярно, защо би трябвало да ме интересува? Не ме интересува. Но ме интересува това, че е отмъстителна. Какво ще спечели, ако баща ми отиде в затвора? Всички сме прекалено заети. На масата на обяд или на вечеря изглеждаме пълни с трескава енергия и говорим едновременно за реколта, съдене, наемане, купуване, продаване. Никой не повдига въпроса как ще се управлява тази огромна ферма, когато татко вече няма да е тук, но всички мислят за това. Миналата седмица Рик ми каза, че може да се наложи да я продадем. Работниците ще се пръснат, а малкото ни семейство ще трябва да се премести Бог знае къде. А после, струва ми се, съжали за думите си. Всички гледат да не ме тревожат, защото искат да се върна в медицинския институт. Да, вярно е, там ми харесваше всяка минута, но вече не е така. Нима човек може да се занимава с това, което му прави удоволствие, когато в дома му има смърт? Днес, точно преди деня на благодарността, Етел Райс се обади на татко. Следващата седмица той трябва да се яви пред областния прокурор в Нью-Йорк. Според Ричард била му казала да не храни прекалено големи надежди, още повече, че прокурорът е нов, бил изпълнен с желание да си гради добра репутация и бил склонен да действа с твърда ръка. Не, че един прокурор не трябва да бъде твърд във всички случаи, каза Рик. Татко няма да позволи на никого от нас да замине с него за Нью-Йорк.
Предполагам, така иска да ни каже, че трябва да се научи да живее без нас. Глава 30. Гилиган, така се казваше той. Едри червендалест мъж с рязък глас и очи като рентген, той беше горе-долу на същата възраст, на която Джим бе станал съдружник в Ортън и Прат, изчисли сам. Амбициозен и компетентен, прокурорът явно се готвеше да се издигне в иерархията и щеше да го постигне. Следователно нямаше особено голяма надежда, не че поначало бе имало такава. Беше мрачен следобед, в който електрическите лампи светят ослепително, а хората са вече уморени и с нетърпение очакват края на деня. Джим се чувстваше вледенен, макар че дланите му бяха потни. «Значи сте сигурен, че искате да се признаете за виновен?» попита Гилиган. «Да, сър, сигурен съм. Като се има предвид миналото ви в професията, предполагам, че не е необходимо да описвам процедурата. Ще се явите в съда и ще се признаете за виновен, което ще направи излишен всякакъв съдебен процес. Не можете да оттеглите признанията си, щом съдията ги приеме. След това ще чакате решението на съда за наказанието си. Сър, напълно ви разбирам. Напълно разбирам също така до каква степен решението на съда зависи от това как вие водите делото». Изведнъж Гилиган се приведе напред и направо изстреля следващия въпрос. «Защо го направихте, мистер Улф?» Малките му сиви очички бяха изпълнени с любопитство. Е, това беше естествено. Случаят наистина беше необикновен дори за един прокурор, който трябва да е видял и чул какво ли не. Сър. Тя, майката, водеше различен начин на живот. Живееше в различен свят и аз не исках моето дете да порасне в него. Различен свят ли? Мисис Морис е известна със своята благотворителна дейност и тук, и в чужбина. Тя си е създала забележителна репутация във връзка с подпомагането на бежанци и пострадали от войните, наред с другите добри каузи, които защитава. Радва се на голямо уважение. Нямаме никакви сведения против нея. Ето защо не разбирам какво имате предвид. Много неща могат да бъдат скрити, мистер Гилиган. Етел Райс, която благоразумно позволяваше на Джим да изгради сам защитата си, сега възрази. Моят клиент е също много уважавана личност, както е видно от отзивите за дейността му през последните 20 години в Джорджия, да не говорим за годините прекарани преди това тук, в Ню Йорк. Но пропускате причините, поради които той се намира тук, пред мен, адвокат Райс. Какво ще кажете за това, мистер Улф? Безконечната размяна на реплики започна да изтощава Джим и той махна с ръка. Както личи по всичко, това е един класически случай, разгневеният разведен съпруг си отмъщава на бившата съпруга, като отвлича детето. Адвокат Райс твърди, че именно съпругата ви е поискала развод, защото не сте се разбирали. Накратко, както аз го виждам, тя ви е отблъснала и гордостта ви е била наранена. Какъв смисъл има всичко това? Питаше се Джим. Ако бях толкова горд, щях ли да навредя сам на себе си, както направих, като избягах с детето и захвърлих всичко? Извинете ме, сър. Вярно е, че именно тя предложи да прекратим брака си. Прекалената гордост обаче не е сред моите недостатъци. Вцепенена и мръсна, с раздърпани дрехи, с разрошена мокра коса и полуотворена уста, тя лежеше на дивана. Тя не е поискала нищо от вас, никаква издръжка, нищо друго, освен свободата си. Дори ви е върнала скъпия пръстен, който сте й подарили. Вярно ли е това или не? Вярно е. Нещо много необичайно според мен. Тя все така не иска обезщетение, освен доста голямо дарение за една от благотворителните си организации. Не желая никакви компенсации за понесените мъки и страдания, които трябва да са били неописуеми, мистер Улф. Съжалявам много за нейните мъки и страдания. Никога не съм искал да я нараня. Но сте го направили. С цялата си власт, той седи тук и ме съди, или по-скоро би трябвало да кажа даваме под съд, нали е прокурор. Зная, че се стараете да не задълбавате прекалено в личните неща, Джим, но по този начин си вредите, каза Етел Райс. Адвокатката ми е ядосана. Но е достатъчно внимателна и по-често ме нарича Джим, отколкото Доналд, име, което започнах да презирам. Бързият поглед на Гилиган се насочи първо към нея, а после към него. Какво искате да кажете с това задълбава прекалено много, адвокат Райс? Джим отговори вместо нея. Тя иска да каже, че мисля единствено за дъщеря си. Дъщерята, която сте отвели в Джорджия? Единствената, която имам. Искам да я защитя.
Има някои неща за майка й, които тя не бива никога да научи. Сърцето му биеше яростно, а главата му пулсираше така, че трябваше да млъкне. Ако можеше да избяга от тук, от тази някога толкова добре позната обстановка, с дипломите на стената и знамето в ъгъла, от тази стая, която сега се превръщаше в килия за мъчения за него, щеше да го направи. Гилиган се изкашля и премести стола си по-близо до тях, все едно са трима приятели. Наля чаша вода от една кана и я подаде на Джим, като му заговори с изненадващо благ тон. Вие знаете много добре, мистер Улф, че всичко, казано тук, ще си остане между нас. Да, сър, но въпреки това. Понякога случайно. Не бих искал да я нараня повече, отколкото се налага. Тя следваше медицина, преживя достатъчно тежък шок и ще е още по-тежко, ако... Когато ме осъдят. Моля ви, продължете, мистер Улф. Първо ми кажете защо сте позволили на майка й да получи пълно попечителство. Не мислех, не ме интересуваше. Бебето дори не беше родено, когато се разведохме. Бях казал, че ще го издържам и го направих. В банката има значителна сума на името на Лора. Бетина. На онзи етап аз всъщност не исках дете, макар че нямаше да й позволя да направи аборт, както искаше. Кога решихте, че наистина искате бебето си достатъчно, за да го отнемете от майката? Реших да я отнема от майка и много, много по-късно. Вече съм го казвал. Беше му толкова трудно да говори, все едно изтръгваше сърцето си от гърдите, за да го видят как бие. Обикнах я, когато беше на 4 месеца. Тя ме позна. Усмихна ми се. Джим млъкна, сякаш размишляваше. Странното е, че в смътните си представи винаги виждах бъдещото си мое дете като момче. Можете ли да ми кажете каква беше главната, непосредствената причина да я сложите в колата онази неделя и да отпътувате с нея? Защо именно в онзи ден? Разбира се, заради онзи нещастен случай и заради нехайството на майка й. Но имаше и други неща, станали по-отдавна, които се опитвах да забравя. А после изведнъж не можех повече да ги пренебрегвам. С кого си спала с нощи, Лилиан? Ако въобще го видя някога, дори няма да го позная. Внезапно от устата на Джим се изля поток от страстни слова, той наруши благопристойния тон, с което удиви слушателите си. Тя търсеше нещо, което наричаше забавления. Наричаше ме пуритан, досадник. О, да! Заведе ме на парти на едно място, където на моравата под дърветата имаше легла. Който иска, си избира партньор. И тя щеше да легне там с някого, ако я бях пуснал. Тоест, ако не бях я хванал, когато отиваше. Започнах да си мисля, че бракът ми е грешка. Но отхвърлях тези мисли, защото я обичах, толкова много я обичах. Нарочно исках да забременее, а после заминахме за Италия. Държах на сериозно обвързване. Тя обичаше изкуството, знаеше толкова много за него и смятах, че ще е чудесно да сме заедно. В Италия срещнахме нейни приятели. И аз научих за нея някои неща, които не ми беше казала. Имала е любовници там, женени мъже, после забременяла и направила аборт. Точно тогава разбрах, че никога не съм я познавал. Ние не се познавахме. Тя ме беше лъгала, лъгала ме беше от самото начало. В онази сутрин дъждът яростно плющеше по край реката, върху стария покрит мост и от другата страна, където вървях. Бебето, което тя не е искала, попита Гилиган, Лора ли беше? Да, Лора. На бюрото зад гърба на Етел Райс стоеше обичайната снимка, в случая на двама близнаци момче и момиче на около 2 годинки. Може би съвсем неволно, Гилиган се обърна към нея. Настъпи продължителна тишина, преди той отново да погледне Джим. И тогава всичко свърши, така ли? Да. Особено когато я попитах с кого е спала предната нощ. Аз бях отказал да отида на гости с нея. Какво ви отговори? Че дори няма да познае мъжа, ако го срещне отново. Вече виждате защо Джим не иска Лора да знае всичко това, обади се Етел Райс. А също така сте наясно колко трудно се доказват такива неща. Трудно се доказват ли? Невъзможно е, помисли си Джим. Всичко беше на страната на Лилиан. Престъпникът беше той. Нейното досие беше безупречно. О, остави всичко. Подчини се. Приеми. Изгубил си волята си за борба. Настъпи продължителна тишина, преди Гилиган да заговори отново. Преместете столовете си до бюрото, каза той. Ще ви предоставя да прочетете едни писма, които пристигнаха тази седмица.
преди да ви ги покажа, исках да сверя написаното в тях с разказа на клиента ви, адвокат Райс. Ето, вижте ги. Докато Етел Райс четеше, се възцари още по-продължителна тишина. Само Бог знае какво още беше изфабрикувала Лилиан. Удивително. Приключи с четенето Етел Райс и побутна писмата към Джим. Познавате ли Артър Сторм, мистер Улф? Третият мъж на Лилиан, с когото тя наскоро се е развела? Не, не го познавам. Виждали ли сте го някога? Запознавали ли сте се? Разговаряли ли сте? И на трите въпроса отговорът е не. Тогава ще се изненадате, когато прочетете това. Върху плътна хартия с монограм бяха изписани едри черни ръкописни редове. Без да си губи времето, Сторм преминаваше към същината на въпроса. Тъй като и двамата с Доналд Улф са били женени за Лилиан Морис, той бил особено заинтересован да следи този необикновен случай. Познавал прекрасно склонностите на бившата си жена, както ги наричаше и разбирал много добре защо, който и да е мъж, загрижен за детето си, би искал да го откъсне от нейната среда. Разбирал също така, че след като е напуснал първата си съпруга, едва ли е бил пример за подражание, но въпреки това съвсем не очаквал нещата, които го сполетели като съпруг на Лилиан Морис. Угрозата Доналд Улф да попадне в затвора го потресла и от съчувствие решил да се изкаже в негова защита. Имаше и постскриптум. Първата му съпруга била съгласна да го приеме обратно. Невероятно, промълви Етел Райс, докато Джим мълчеше. В гърлото му бе заседнала буца. Второто писмо, надраскано набързо на фирмена бланка и състоящо се от три страници, бе изпратено от Хауърд Бъзли. Беше изпълнено с възмущение и ярост. Той пишеше, че в продължение на 9 години бил верен на първата си съпруга, прикована на легло, верен в смисъл, че всяка вечер се прибирал при нея у дома, като си мислил, че онова, което не знае, не може да я нарани. Тя починала в мир и спокойствие. На Лилиан обаче бил верен наистина, докато тя дори не знаела смисъла на тази дума. Била една измамница, красива измамница, приемала и най-сериозните неща като шега. Той безкрайно обичал нейното бебе. Въобще обичал децата много, нали имал две внучета. Но тя харесвало и само да парадира с детето. Да питали, когато поискат, всеки щял да им каже колко бил добър към Тина, детето на тази измамница. Хубаво бил направил този беден човек, бащата, като я отвел. Бил наясно, че деянието е престъпно, но като видял малката по телевизията, разбрал, че с татко си тя ще е много по-добре. Той, Хауърд Бъзли, знаел какво означава да отгледаш добри деца. Затова искал да внесе своята лепта за нещастния баща, когато дори не познавал, за Доналд Улф, с когото почти не бил разговарял, ако не се смятали две обаждания по телефона. Никой не проговори, докато Гилиган не се обърна към Джим и не му предложи да свали сакото си. Горещо е за ноември. Пък и не е необходимо да сме толкова официални. Хайде, съблечи си сакото. И прочети това. Върху разчертания лист, на какъвто човек обикновено прави списък на покупките си, Джим разпозна първо подписа. Беше на Мария, на единствената Мария, която някога бе познавал. Бавачката й, каза той. Научила се е да пише на английски. С нея обикновено си говорехме на испански. Драги господин прокурор, прочете Джим на глас. Мой шеф, където аз се грижи за бебе, ми даде твой адрес, за да може да напиша за мистер Улф. Аз работи за Куки Улф дълго време. Аз чете, аз гледа по телевизията моето бебе Куки Улф. Аз видяла как баща я отведе. Мисис Бъзли иска да го прати в затвор. Ужасно нещо. Той обича това дете. Сега вижда по телевизия колко голяма е станала Куки. Тя обича баща. Аз знае всичко онази неделя. Досеща се и доволна, защото майка не е добра за нея. Не е добра. Всички знае, готвачка знае, портиер знае, тя има прекалено много мъже. Само мистер Бъзли, той не разбира толкова скоро, но когато открива, той напуска. В същата минута. Той целува бебе, много тъжен. Вие не мисли, че аз разправя неща за мисис Бъзли, защото тя лоша към мен и аз ядосана на нея. Не така. Тя винаги много добра с мен, говори хубаво и дава подаръци. Затова аз не ядосана. Тя не е лош човек по това. Само прекалено много мъже и това лошо за дете. Лошо. Жестоко. А мистер Улф, той не трябва да отиде в затвор. Благодаря. Ваша приятелка, Мария Гонзалес. Това му дойде прекалено. Без да се срамува от сълзите си и все пак не желаяки да ги показва, Джим стана, отиде до прозореца и остана там, взрян в спускащия се здрач навън.
Гилиган се изкашля отново. Прикрива вълнението си с покашляне, помисли си Джим. Етел Райс изшумоля с листовете и заговори. Представете си. Чак от Калифорния. И след 20 години. Или май са повече, нали? Невероятно. Малката стая, в която се бяха почувствали за няколко минути като приятели, дошли на гости, отново се превърна в кабинета на прокурора с знамето, документите в рамки и заглъхващите гласове в коридора отвън. После кракът на единия стол застърга пода. Джим се обърна и разбра, че разговорът е приключен. Не знам какво би могло да означава всичко това, ако въобще означава нещо, каза той. Но ви благодаря за тази любезност, мистър Гилиган. На тротуара отвън адвокат и клиент постояха заедно за минута, преди да тръгнат в противоположни посоки. Прокурорите, естествено, получават писма, каза тя. И аз съм получавала писма в защита на обвиняеми, но като тези аз не съм виждала. Предполагам, каквито и да са били писмата, те са били в защита на жена. Е, това навярно беше добър урок за мен, за да бъда по-непредубедена. И сега, като погледнеш напред, какво предвиждаш за мен, Етел? Тези писма не биха могли да ти навредят, особено писмото на Мария. Но как бих могла да кажа колко ще ти помогнат? Не смея да правя предположения по този въпрос. Знам наистина. Но не вреди да опитаме. Тръгвай. Гледай да не изпуснеш самолета. Ще се видим в съда, но ще се чуем по телефона поне 5-6 пъти преди това. Опитай се да се порадваш на празниците, Джим. Глава 31. Канавките бяха задръстени от киша. За деня на Свети Валентин се продаваха специални бонбони, а по витрините на магазините бяха изложени пролетни дрехи. Лора се прибра в хотела и извади дневника си. Ето че и тази година отмина. Може би за мен ще е по-добре да я залича, да забравя, че я имало някога. Но може би ще е по-добре да запиша онова, което знам, а не да го оставя на времето и на избирателната ни памет, така че за правнуците на татко да остане само една легенда. Понякога имах чувството, че наблюдавам пиеса. Там, на скамейката, седеше съдията с черните си одежди, а долу под него стоеше баща ми. Подписали сте споразумение, че се признавате за виновен, мистер Улф. Сега признавате ли се отново за виновен по това обвинение? Да, каза татко. Доброволно ли правите това признание? Разбирате ли какво казвате? Да. Някой оказва ли е по някакъв начин натиск върху вас, за да се признаете за виновен? Не, никой, отвърна татко. Обяснете ми защо извършихте това престъпление, моля. Човек почти можеше да усети раздвижването, нещо като вълна или полъх на вятъра, когато всички изопнаха вратове, за да чуят отговора. Застанал в центъра на всеобщото внимание, баща ми отговори, а гласът му прозвуча твърдо. Отведох детето си, защото беше лишено от родителски грижи. Исках то да има стабилен, нормален дом. В другия край на съдебната зала седеше Ребека Лилиан. Двете с нея се видяхме за първи път именно тогава. Жалките интервюта по телевизията и във вестниците не се броят. Бях си мислила, че ще е точно като на снимката и че приличам малко на нея, но без лустрото й. Беше семпло облечена портрет на една дама. Чудех се какво ли си мисли за мен. Що се отнася за моите чувства към нея, към тази жена, която, ако може, би пратила баща ми в затвора за 30 години, изпитвам само страх и ярост. Трябва да запиша аргументите на адвокатите, преди да са се изпарили от паметта ми. Бащата е можел свободно да посещава дома на бившата си съпруга. Бил е свободен да вижда детето винаги когато поиска, но той се задоволявал само с това да види детето в неделя в Сентрал Парк. Но именно този баща е завел болното дете на лекар, когато майката го оставила само с бавачката и заминала на ски, а било невъзможно да се свържат с нея по телефона. Детето е било отвлечено от дома си, където е щяло да има всички възможности да получи най-добро образование, и е било скрито в някаква ферма в Джорджия. Но това дете е пораснало и сега учи в един от водещите медицински институти в страната. Прехвърляне на топката. Непрекъснато прехвърляне на топката. Какво всъщност знае аз, освен че най-после всичко свърши? Край, написало раз големи черни букви. 5 години затвор, условна присъда, докато ответникът не извърши престъпление. Малко вероятно. Това е огромна сума на Ребека Лилиан за нейните благотворителни организации. Труден случай, бе казал съдията. Труден ли? Направо не можеше да се опише. Дил каза, че
че в тази история има още много неща, които никога няма да открием, иначе прокурорската позиция не би била толкова слаба. Ричард също казва, че прокурорът всъщност е искал татко да остане свободен. Мнението на Ребека Лилиан бе излъчено в следобедните новини. Записах го дума по дума. Не преследвах целите си така, както бих могла. Вече съм по-спокойна, след като видях дъщеря си. Никой не би могъл да ми даде нищо, което би могло да компенсира продължителните ми страдания, но поне видях, че добре са се грижили за нея. Влизането на баща и в затвора несъмнено би било голямо наказание и за нея, а това е друга причина, поради която няма да обжалвам присъдата и няма да продължа битката. Мразех я в продължение на месеци, след като разбрах какво се стреми да причини на татко. Но сега, като се държи по този начин, наистина вече не я мразя. Татко несъмнено също не иска да я мразя. Освен това съм сигурна, че има някои неща, които тя не ми казва. След един нещастен брак сигурно не ти е приятно да говориш за него, нито пък има смисъл. Наистина съжалявам за цялата бъркотия, но поне всичко свърши и настъпи мир. Може би някога в бъдеще Бетина ще иска да ме познава. Надявам се, така каза тя. Струва ми се, че това никога няма да стане. Останахме още ден и половина, след мама и Рик, които си заминаха вкъщи, защото татко искаше да ми покаже някои неща. Ето тук, в парка, се срещахме всяка неделя след обед, ми каза той. Това пък е сградата, където живеех, когато пристигнах за първи път в града. Каза ми също, че името ни е променено по законен път, ето защо си оставам Лора Фулър. Хрумна ми да отидем в гробището, където татко е открил името, но всички казаха, че тази идея е абсолютно налудничава и разбирам, че са прави. Всички ми казват, че сега трябва да продължа. Е, продължавам. Мога да избирам между три медицински института, на север, на запад и на юг, където биха ми позволили да продължа прекъснатите занятия. Нали не на изток? Попита ме Гил, макар че вече мислеше по друг начин. Очудена съм от себе си, защото успях да напиша всичко това, без да се разплача. Причината отчасти е в това, че пролях толкова много сълзи през последната ужасна година, но най-вече защото някак неусетно пламенната любов между мен и Гил започна да охладнява. Зная, че той се почувства ужасно, задето е говорил прекалено много, особено след като татко напълно му прости. Зная, че му беше неудобно, задето родителите му ме зарязаха така грозно. Предполагам, че не искаха никаква публичност. Не беше необходимо да се обясняваме много. В края на краищата бяхме разделени през цялата зима, която прекарах у дома. Когато се срещнахме отново на вечеря в Нью-Йорк, не бяхме прекарвали нито една нощ заедно почти половин година и никой от нас не спомена и дума кога ще се любим отново. Затова се разделяме тактично, без лоши чувства, с малко тъга и много благодарности от моя страна за начина, по който той ни помагаше до края, до избавлението на татко. Бедата, която ме отдалечи от Гил, ме сближи още повече с Ричард. Когато разсъждавам сериозно, го наричам Ричард. Иначе той е Рик. Трудно ми е да повярвам, че е знаел за татко и за мен през последните 10 години. Сигурно ужасно се е притеснявал, че истината рано или късно ще излезе наяве. И след като това стана, той е съвсем различен човек. По-безгрижен е, по-спокоен. Когато казах това на татко, той се съгласи. Но ме посъветва. Не се втурвай в нова любовна връзка веднага. Първо поживей на свобода. Върни се в университета освободена. Имаш нужда от това след всичко, което преживя. Във всеки случай ти искаш точно това. Това е самата истина. Глава 32. Беше последната им сутрин в хотела. Ще се върна към обед, каза Джим на дъщеря си. После ще обядваме набързо и ще хванем самолета за вкъщи. Ще бъде приятно да се приберем у дома. Онова, което наистина му беше липсвало през изминалите години, бяха колекциите от стари книги, из които можеше да се рови с часове, бяха книжарниците, от които можеше да излезе с толкова съкровища в ръце, колкото би могъл да носи. В книжарницата щеше да бъде първата му спирка, а другата в магазинчето, на чиято витрина бе изложена една смарагдово-зелена кожена чанта. Кейт я бе харесала толкова много по-предишния ден. Според нея чантата била абсурдно скъпа, да не говорим, че цветът и трудно се съчетавал с друг. Той се засмя леко, като си представи как тя ще отвори пакета и ще ахне. Бузите й ще станат по-ярки, почти като косата й.
и после тя щеше да носи тази чанта на всичките им пътешествия, защото сега, Кейт Фулър каза си той, ще пътуваме навсякъде, където искаш да отидеш. Ще се появи една жена, която ще промени живота ти, беше му казал някога преди много време Огъстъс Прат и точно така се бе случило. Джим никак не се изненада, като видя как няколко сълзи проблеснаха под клепачите му, когато заведе Кейт и Лора при него на гости. Това посещение нямаше да се състои никога, ако не беше случилото се напоследък. Без него той така и щеше да си води спокойния живот в Джорджия. Всички във фирмата на Прат бяха следили съдебната одисея на Джим и срещата им сега се оказа по-емоционална, отколкото той би могъл да очаква. Всъщност, цялата седмица беше изпълнена с повече емоции, отколкото би искал да изпита отново. Сигурно можеха да простят явната гордост, изписана на лицето му, както бе застанал пред тях с двете си прекрасни жени. Кейт и Лора изглеждаха като новородени след съдебното решение, бяха се възстановили и бяха в най-добрата си форма. Спомням си, когато за първи път се срещнахме с този човек, каза Прат. Иска ми се да имахме няколко дни, толкова ще ни трябват, за да разкажа на двете ви за него. Беше невероятен. Кейт кимна. Той все още е такъв, мистър Прат. Но ние можем пак да дойдем, мамо. Сега, след като татко може пак да пътува, трябва да дойдем. Да подкрепи я Прат, трябва. Е, ще го направим, мислеше си Джим, докато минаваше по край кантората на път за книжарницата. Но нямаше никакво желание да се върне към онзи предишен живот с всичките му предизвикателства и постижения. Прекалено много неща се бяха променили, а заедно с тях и той самият. Човек може да си помисли, каза си той малко по-късно, докато вървеше с пакетите под мишница, че днес нарочно се връщам към миналото си. Ето го малкия парк, където се срещнахме, на две преки по-надолу ядохме пици и два пудела се опитаха да ни подушат. По-нататък на изток се намира ергенският ми апартамент, а няколко крачки по-насевер е другият, в който живеехме заедно. О, Джим, я забрави това. Погледни в противоположната посока. Гледайте да не изпуснете самолета, беше ги предупредил Рик. Подготвят ви тържествено посрещане. Доктор Скофилд май е поканил поне 100 души и всички ще носят храна. Мама контролира приготовленията, за да е сигурно, че ще има от всичките ви любими специалитети. Затова си тръгна от Нью-Йорк с мен ден преди вас. Нали я знаете каква е? Да, той много добре я знаеше каква е. И продължи напред, като ускори крачка. Изведнъж, докато пресичаше улицата, му се стори, че някакъв мъж на отсрещния тротуар го позна. От 100 години не сме се виждали, каза приятелят на Синди. Той беше, не бе възможно да се е припознал, беше си все същият и след 20 години вълнистата рошава коса падаше по опърпаните му рамене, интелигентното му язвително лице изглеждаше кисело. Да, много време мина, съгласи се Джим, чудейки се дали знае какво се е случило с него. И на теб ти се стовариха някои малки беди. Лош късмет. Малки ли? И защо беше тази иронична усмивка? Да, лош късмет. А при теб как вървят нещата? Справям се. Работиш ли? Не знаеше защо го попита за това, щеше му се да си тръгне, но онзи стоеше неподвижно, преграждайки пътя му по пълния с хора тротуар. От време на време. В зависимост от настроението. Думите и тонът бяха така несъвместими с външността му, че Джим по някаква причина се трогна и го съжали. Имаш ли нужда от пари? Попита той. Не особено. Парите, разбира се, никога не стигат. Нали така? Когато Джим извади натъпкания си с пари портфейл, за да плати хотелската сметка, онзи показа своя издут от пачки и се засмя. Благодаря, но всъщност нямам нужда. Тя се грижи добре за мен. Грижи ли се? Кой? Ами, Лилиан. Тя се грижи за всички. Помоли я, ще ти даде. Винаги го е правила. Не разбирам. Че какво има за разбиране? Защо тя се грижи за теб или за всички? Онзи отново се засмя. На Джим му беше неприятно, че не може да си спомни името му. После се сети, че никога не го е знаел. Аха, за всички. Богаташите си изпразват джобовете за нея, а тя се грижи за типове като мен, паричките капят и всички са щастливи, аз поне съм щастлив. Ти би трябвало да го знаеш. Познаваше я достатъчно дълго. Явно не я беше познавал достатъчно дълго, за да знае всичко това. Стоеше там, объркан и притеснен, а в главата му се въртяха откъслечни спомени.
Нали точно ти при една случайна среща много по-късно ми каза, че Синди е сестра на Лилиан? Точно така. А какво не си ми казал? Какво да ти отговоря, казах ти всичко, което исках да ти кажа. А ти? Не си ли? Не ми ли каза, че с Лилиан сте израснали на една улица? Май бяхте някакви далечни братовчеди. Щом съм го казал. Ако се върнем достатъчно назад, няма ли да се окаже, че всички сме братовчеди? Нали сме потомци на Адам и Ева? Насмешливата усмивка отново се плъзна по лицето му. Изведнъж то се стори невероятно познато на Джим, макар че преди не му беше обръщен чак толкова внимание. Но сега над мърлявата брада видя чифт бляскави умни очи, светло сини и насмешливо опулени. Изведнъж, сякаш прободен от острието на нож, той прозря шокиращата истина. Боже мой! Ти си и брат! Крила истината за теб, както и за Синди. Е, щом казваш, брат са ми. Предполагам, че така трябва да е. Но защо? Защо? Имам чувството, че съм изправен пред някаква загадка, една мистерия. Която? Една енигма. Не се вълнувай, човече. Такава е човешката природа, там е работата. Но тази потайност. Тя е направо безсмислена. Може би, за теб. Лицето? Нямаше грешка. Беше нейното лице с брада. Това бе нейното изражение и нейното задоволство от объркването му. Двамата стояха така, единият шокиран, а другият просто развеселен, без всякакви задни мисли. Май се развълнува здравата, човече, е, няма да продължавам да те карам да гадаеш. Да, аз съм нейн брат. Не забравяй, светът е шарен. Затова ти пожелавам всичко хубаво и повече късмет от последния път. Е, аз ще тръгвам. Гледай да удържиш на думата си. Джим го наблюдаваше, докато сви задъгъла и изчезна от погледа му. Нейният брат. Но защо? Било е толкова лесно да открие това по-рано. Защо не стана така? Могъл е да бъде по-настоятелен. Но той се бе опитвал да разбере какво крие само от време на време, а в тези редки случаи тя се бе съпротивлявала усилено. Пък и в края на краищата, след като всичко се бе разпаднало, вече нямаше причина да се занимава с този проблем, едва ли щеше да има някаква полза. Ако човек изгради живота си около една лъжа и някой успее да прозре зад нея въпреки волята му, не остава нищо, освен ужасна кървяща рана. По пътя обратно към хотела душата на Джим беше изпълнена с тревожна тъга. Какви ли ужаси крие къщата на нейното детство? Какво отвратително зло или каква трагедия? Само един бог знае колко сили и кураж са й трябвали, за да се издигне над средата си, да се научи на очарователни маниери, как да яде онзи портокал с изящните си пръсти, как да разговаря така изискано, да се облича така елегантно, да изучава и да обича изкуството. Кой беше причинил такова зло? А може би се дължеше просто на безразборно струпване на гените. Никога няма да разбереш, каза си той. Все пак тя беше постигнала всичко, което е могла да желае, включително и известно име. Дори скандалът около онази картина беше уреден на приятелски начала, след като с Сторня бяха подарили на един музей. Всичко беше мистерия. Джим стигна до извода, че най-голямата житейска мъдрост може би означава да очакваш невероятното. Защото никой, който види Лилиан, не би могъл изобщо да си представи какво се крие в нея. Нито пък някой би очаквал, че Мария ще напише такова писмо. Трябваше да изпрати най-горещите си благодарности и една хубава снимка на Лора. А и никой мъж не би очаквал да седи във влака до една съвсем безинтересна жена, която да се окаже любовта на живота му. Не съди другите, каза си той и отиде в фоайето. Там го чакаше дъщеря му негова и на Лилиан. По-късно същия ден Рик ги посрещна на летището и ги закара у дома. На алеята пред къщата имаше толкова много коли, че трябваше да паркират далеч надолу по шосето и да изминат пеша останалата част от пътя. За доградата от недяла ни клони две крави и три коня пасяха младата трева. Откъм дърветата се разнасяше оглушително чурликане. Веднага зад завоя се появи къщата, ниска и бяла, потънала в море от зеленина. За какво мислиш, татко? Попита Лора. Че вече усещам миризмата на барбекюто и умирам от глад. Тя стоеше до него и на лицето и беше изписана такава радост. А ти? Попита той. Странно. Като гледам къщата от тук, мога да си представя, че е жива. Прозорците са очите, входната врата се усмихва, а двете крила са като радушно разтворени ръце, подканващи ме да вляза.